Здравейте, пионери, комсомолци, комунисти и ремсисти. Виждайки какво се случи в Унгария, сигурно вече напълних и гащите. Няма страшнови тарикати. Инвестициите на Путлер в боташката инсталация въжат. Викат, че демокрацията била победила в Унгария. Ай, сектир бе. В Унгария не победи никаква демокрация, а те просто взеха да обедняват и то сериозно. Инфлацията там вече е двуцифров процент. И ако преди 15 години унгарските газари бяха ербаб, че са по-богати от нас, напоследък часът се обърнаха и като го осъзнаха се втрещиха от ужас. При все руски нефт и руски газ и всякакви руски инвестиции, или по-точно благодарение на тях, те бяха пред фалит. Унгарците не са прости като нас да лапат вечно партенките на Путлер за суверенитет, мир и не на войната. Глада и боя изтрезвяват всеки. Те се рекаха и бахти и руския мир, бахти и инвестициите. И взеха мощно да крещят на руснаците марш в Русия. Сега ще скъсат от съд и затвор всякакви там руски шпиони. Представете си това да се случи в България. Точно никога. Там, където Дачков, Колтоклиева, Цанов, Чичко, Тревичко и Гергов са запретнали дружно ръкави, там, където преданият агент Боташ мълчи като ремсист и стрикно спазва зададения му сценарий, няма как да се случи унгарски сюрприз, хора. Или да виждате някой от нас да е седнал да вика на руснаците вън. Кой бе? Кой? Няма такъв. Кой ще вика срещу руснаците в България? Мълчат всички страхливи марули. Ай не забравяйте, ние си имаме свободна журналистика и свобода на словото. У нас всеки може свободно всякаква позиция да изложи. Свободата на словото е там, където всеки престъпник може спокойно да ни обясни защо е изнасилил или убил едно дете. А вечер в новините Путлер да ни каже защо е тряснал с 500 кг бомба по редната детска градина. В нашата суверенна държава просто не може да има изненади нито днес, нито утре.